Щастлив съм да ви приветствам с началото на нашата нова академична година. За нас този ден е голям празник, защото именно в него всяка година ние честваме новият старт на нашата най-важна мисия – да подновим обучението на голямата група наши възпитаници. Това е и първата академична година, в която влизаме заедно в един нов житейски период. Вие като студенти, аз като ректор. В нашия Бургаски държавен университет ние се стремим да ви дадем всестранно обучение. На първо място това е обучение в цели 18 професионални направления в най-различни сфери на човешкото знание и практика. Не са много университетите в страната, които предлагат такъв богат избор на своите възпитаници. Сред нашите научни направления има такива, които са с изключително голямо значение за развитието на българската икономика и бизнес, социалния живот на страната, най-вече на тази част от България, Бургаска област. На второ място, ние подготвяме нашите студенти да встъпят в необятния и неизследван свят на науката. Не бива да забравяме, че през изминалата година нашето висше училище се здоби с правото да се причисли към едва 12-те в страната, които имат статут на изследователски университет. Нашата структура има множество звена и лаборатории, които правят наука на световно ниво и имат световна известност, и студентите ни получават уникален шанс да влезнат в тези лаборатории и да се докоснат, а надявам се и да се увлекат по тази наука. Особено важен е днешният ден за нашите първокурсници. За първи път на прага на нашия университет прекрачват близо 700 бакалавъра и 160 професионални бакалавъра. Добре дошли, скъпи първокурсници, в голямото ни академично семейство. Убеден съм, че годините прекарани при нас ще оставят незаличим спомен във вашия живот. Това ще бъдат най-хубавите ви дни. Дни на усвояване на нови знания, дни на сбъдване на мечти и надежди, дни, в които с наша помощ ще се изградите като личности и като професионалисти. Скъпи преподаватели, нека е честит и на вас първи учебен ден от новата академична година. Вие сте непоклатимият стожер на нашия университет. Чрез вашия професионализъм и знания, които щедро раздавате на нашите обучаеми, чрез вашата отговорност и отдаденост на науката, вие осигурявате приемственост и пребъдването на нашето висше училище. Драги наши гости, представители на най-важните институции в Бургаска област, на бизнеса, на различните браншови организации, искам да изразя своята признателност от името на целия ни академичен състав, че вие сте винаги рамо до рамо с нас и ни подкрепяте. Без вас ние няма как да създадем едни знаещи и можещи наши възпитаници. Нека всички днес да кажем на добър час на нашите студенти, преподаватели, гости и приятели. Честита нова академична година!